Наистина може да очакваме много качествен сблъсък, качествена и паса към Селсо Рапосо, който стреля от движение. Страхотно бе подаването на Симеон Славчев в дясно. Много важен за Ботев Враца, не просто за 13-та позиция, а дори и за 14-та, така че внимание към тази контратака и удара на Юлиан Ненов, който минава встрани от вратата на Любенов. Йоргос Кацикас не го затвори на време, може би, но пък грешка в центъра на отбраната при разиграването за Локомотив. Шанс за Юлиан Ненов, който стреля в тялото на Александър Любенов. Много добро спасяване на Любенов, максимално бързо блокира с крак удара на Ненов, иначе Виктор Василев насочи топката към своя капитан по най-добрия възможен начин, защото позволи на Ненов да стреля от движение. Точният момент изчака за подаване. Кацикас отново малко по-далеч от навлизания да бъдат санкционирани. Заучено изпълнение при удар от вратата, въпреки претенциите на Костадин Ничев. Има центриране на Мики Урачев към Селсо Рапосо, който открива резултата. 33-та минута на двобоя. Перфектно центриране от Мики Урачев към далечния край на наказателното поле. И Селсо Рапосо ще празнува подобаващо, очевидно, много приятен момент за него и неговото семейство. По-скоро няма засада. Гледаме десния крак на Мартин Николов, задния крак на Мартин Николов. И това в един детайлен анализ от врачани би могло да бъде отчетено като грешка от левия краен защитник. Ако теглиш, трябва да теглиш по начин, по който да оставиш съперника зад гърба си в засада. Красимир Тодоров, струва ми се. Не беше Тодоров, това Гаврилов. Видяхте потвърждение на официалното предупреждение, което Ивайлов получава, което означава, че Ботев Враца ще доиграе мача с 10 души.